Здравейте! Аз съм Пенелопи Ксантопулу, екскурзовод от Съюза на екскурзоводите в България. Тази година Варна отбелязва 100 години като курортен център. Във връзка с това днес ще ви разкажа за кооперация Плаж Варна, която е свързана с развитието на Варна като морски курортен център. Намираме се на булевард Приморски, който се откроява сред маршрутите във Варна като маршрут с богато историческо минало. Булевард Приморски е път, граничен с морската градина, където могат да се видят множество културни обекти, сред които археологически паметници, старини сгради и музеи. Една постройка с дълга история, построена през 1933 година, позната сред варненци като кооперация на Венедикт Попов, по името на архитекта, който е проектирал и инициирал строежа на сградата, архитект Стефан Венедикт Попов. Първоначалната идея на архитект Попов била да проектира и ръководи строителството на собствена сграда, която, както самият той определя по личните си документи и подготвени реклами за обекта, като морски курортен жилищен дом, предвиден за отдаване под наем на български и чуждестранни туристи. Поради възникнали причини в хода на строителството, сградата е частично преустроена от първоначалното си предвидено предназначение и превърната в жилищна кооперация, където са продадени апартаменти. Все пак, през лятото, тук са отсядали и курортисти. Най-големият дял бил този на чешките гости. Погледът на варненци и курортисти бил привличан и от първият етаж на сградата, където в миналото е имало локал, сладкарница, магазини. А сред най-големите удобства на сградата е бил монтирания и запазения и до днес асансьор Малка Шиндлер. Едно здание с модерна архитектура, което е запазило актуалното си звучение и до днес и във времето, когато сградата е построена и открита като една от най-високите сгради във Варна с великолепна гледка към морската градина, пристанището и града. Заповядайте! Варна ви очаква!